Здравейте, скъпи приятели на Laptop.bg, Acer, Microsoft. Радваме се, че отново сме заедно. Дойде дългоочаквания момент, в който трябва най-после да обявим победителите в наградните състезания, наградените състезания. Обичам много да бъркам, когато около мен има много хора, тъй като тук е шумно. Премиерата на новия Warcraft в момента е в вихъра си. Около мен летят орки и някакви други приказни създания. Затова аз няма да губя време, преди да са ме убили нещо, да съм пострадал. Да поканя един специален гост, който се съгласи да обяви победителите днес! Така, аз с музиката увеличавам своя тембър. Както виждате, госта, който сме поканили, ще разпознаете лесно, защото това е един от най-популярните български рапъри напоследък. Човека, който ни радва със своите хип-хоп изпълнения, това е големия Бати Сашо. Бати Са, добър вечер. Нали, Бати Са, удачно като вариант. Здравей! Здравей! Как си? Всичко е ток! Приятелю! Пулнове с орки, там има рицари с норки. Ти спечели ли нещо, защото ако си купиш вода и монета, могат ти дадат тениска. Да, спечелих един скрешко за 5 скрешко. Лева. За 5 лева. Добре, Бати Са, аз предлагам тази вечер да зарадваме няколко човека. Един от тях ще спечели голямата награда. Acer, може ли да се стираш? Благодаря ти. Извинявай, че те карам. Та извършваш такива непристойни дейности. Защо бе, човече? Ето голямата награда Acer, който може да бъде... Това е хубав цвят за момиче, за момче. Ще опитаме да е черен. Ще облъти са не с улица, влажна. Нещо... Според мен, що е безплатно, няма значение какъв цвят е. Няма значение. Ще му се кефа хора. Ще му продаде, ако е нужен. Да, както и да е, няма значение. Това, което ще направим е следното. Имаме точно 775 участника, които са отговорили правилно на въпросите, които задавахме. Тук сме въвели 775 номера. Всеки един номер отговаря на име от ето този списък тук с всички имена. Както виждате, последният може би е 775. Тук да, точно не знам дали се вижда. Забележи, няма малък оператора. Шрифт. При нас няма малък шрифт, човече. Ами... Няма малък шрифт. Мислиш ли? Не. Така е. Играеш. Играеш и печелиш. Печелиш. А освен, че хората ще спечелят един лаптоп, ще има някакво твои албума, които ще помоля да покажем. Една от нашите приказни асистентки ми подава ето тези албуми, подписани лично от Бати Сашо. Надявам се, ще се радват хората, които ги спечелят на неговата супер готина музика. И така, да не си губим времето, предлагам ти да започнем с утешителните награди. Започваме процедурата, време е да видим кой ще е първият. Оцелваш ли? Така, номер 175 е първият човек, който ще... Yeah! Извинявай. Няма ли такова? Добре се, братче. Номер и 5 ли е това? 175, вижда ли се? Това е името на... Виждам ли добре? Да прочетем, за да не объркам. Това е Борис Стоилов. Надявам се, че Борис Стоилов гледа този клип в момента. Разбира се, ние ще се свържим с него по телефона, имейла, който Браво, той е устоил. Браво, Борисе, ти си късметлия. Това е, ето, твоята награда. Нали, вътре има диск, не е само да кажеш празна, нали? Всичко е окей. Okay. Диск има и душа, бе, човече. Втората, има и душа, която тя не се вижда, душата се усеща със сърцето, не е с някой тук зрителен. Пристъпваме към следващия. Добре. Поп. Бегляне. Нищо не става. Пак е той. Другия пръст. Втори диск. 379, 379, честито номер 379, който печели какво? Диск на Бати Сашо. Ето. Нека видим кой е следващият победител. Показва нежните пръсти на асистентката Жоро. Номер 375. Извинявай, Жоре. 9. Вижа... И 9 ли е? Извинявай, и 9. Нали и 9? 379, брат. 379, извинявай. Това е Адриан Димитров, ако се ориентирам правилно. Той ли е? Той е. Браво, Адриан. Браво, Адриан, е. Браво. Ти си късметлия. Това е, браво. Много. Отиваме ли към следващия? Следващия. Това е третия печеливш с диск. 336. Близо, близо, но рандом. Близо, това близо. Е... Онлайн може да се провери, даваме линка, който... Близо, близо, но човек е океризо. Човека, да. Ти може да мислиш поредния хит. Номер 336. Това е името на Мартин Слаев. Мартин Слаев също получава диск от нас и от Бати Сашо, който предоставя тези награди. Браво бе, Мартине! Браво, браво Мартине. Бе, човече! Пусни вече, един виж защото ще изкараш трима. Нещо. Така... Трима са. Сега, некоя маска, няма ли да изтегляме, бе, човек? Четвъртия, ми ти трябва от тип тебе... Няма да бе,
Томаци. Томаци 144 човече. 144. Я да видим 144, а човек какво стана? Владимир Георгиев. Владимир Георгиев. Аз съм сигурен, че е момиче. Не, маските няма нужда от лаптоп, защото те е смисъл... Не, сега диск. Те си имат, бе, човек. Сега диск. Сега не, още сме на диск. Сега съм от участие. А, да, добре. Сега, за шампионата. И сега идва време за диска и всъщност за диска и лаптопа. Заедно. Затворили очите. Трябва тук с доза уважение. С много доза уважение. Да. Ето, гледай сега. С много уважение, човече. Пожелавам на всички да сгепите лаптопа. 5-6-3 човече. 5-6-3 е човека, който получава... Дете Индиго. Дете Индиго. Ами ако не, какво правим? Еми, значи човек Индиго. Не, не мога да е спечелила да ми е. Дали? Ще видим какво е. 5-6-3. Много искам да е жена. Чакай. 5-6-3. Александър Маринов. Жена е. Александър Маринов? Абе, да, Александър... Не, че е. Александър. Александър, надявам се, че виждаш и чуваш своето име в момента, защото ние ти казваме честито. Аз и бати Сашо, заедно с това е икония W700 таблета, който предстои да се появи на българския пазар и избра заедно с бати Сашо твоето име. Така че трябва да благодариш, както и на софтуера на един много мил човек от интернет, който е създал този джуркащ номера. Най-много. Той е лаптоп. Човека, който... Най-много. Най-много. Acer Laptop BG, Microsoft, кампанията, която се запомни с цели петима печеливши. Четирима от вас получават CD и петия CD плюс лаптоп. Мисля, че е време да оставим хората с твоята музика. Сега отваряте YouTube канала, как беше? Да, вижте какво. Няма смисъл да се плъгвам в себе си. Просто участвайте в такива неща, за да спечелите. Ево на тия хора, че ви дадат тази възможност. А сега просто палете към OnFest-а, ако искате наградите да са the best-а. Така че, нека им пожелаваме лека вечер. Лека вечер. И е време да си тръгваме вече. Защото сме гладни. Гладни, жадни. Жава полуношни. А изгубили да батолките, човече, и тук ще да стане чудо. Warcraft. Warcraft, човече. Аз си харесах една елка. Верно ме? Да, А ти има ли? Има ли. Добре, окей. Айде. Чао, пичаги!